Чехословашкия сериен филм Арабела. Румбурак превръща краля, Виго и госпожа Майерова в каменни статуи и отвлича Арабела в своя замък. Там, за съжаление на Румбурак, принцесата се среща с Петър. За да се избави от своя съперник, Румбурак решава да го обезглави. Арабела разбира, че Гълъбицата е нейната майка и я праща за помощ при Фантомас, владетелят на света на приказките за възрастни. Арабела, заедно с Петър, кралицата и децата, напуска замъка, чиято стопанка е станала щастливата госпожица Мюлерова. Арабела обаче не подозира, че отново е в опасност, тъй като Румбурак е успял да избяга. Със звънче започна и със звънче ще свърши. 13-ти епизод. Кошмар! Твоите поданици те поздравяват. Тихо! Разбират от дума. У нас не е толкова лесно. А сега поправи това, което причини. Приятели, вече можете да говорите, да пеете, ако искате и да танцувате. Да живее нашата кралица! Да живее принцеса Арабела! Нашият Петър е страхотен. Ела! Ваше Величество, ние всички от все сърце ви благодарим. Беше ужасно скоростната кутия за яде. Вярвам ти. Ваше Величество, на мен гумите ми постоянно спадаха. Важното е, че вече всичко е зад гърба ни. Нали, малечко? И водният дух се завърна. Ами да, какво да правя там? Тук вече всичко е наред. Някой път ще ви посетим с Хонзик и Марженка. Джуджетата са по-яки, отколкото на кино. А ги грозеше унищожение. Не бяха достатъчно модерни за Ксения. У нас пък убиват мечките и вълците. Нашият последен вълк, говорещия вълк, го застрелял някакъв човек Майер. Това е баща му. Но кралицата му намери заместник. Майчице, значи ме чака вече от половин час. Искате ли да го видите? А ти? Да. Влезте. Бабо, защо са ти толкова големи ушите? За да те чувам по-добре. А защо са ти толкова странни очите? За да мога по-добре. Да мога по-добре. Да мога по-добре. Ето пак. Нещо заяжда. Вчера му се схвана челюстта, докато изяждаше бабата. За да мога по-добре да те виждам. Сега ще я изяде. Ето ви и вас. Кралицата ви търси бързо. Точно на най-интересното. Хайде, елате. Так му я изяжда. Доскоро, шапчице, доскоро. Добър ден. Добър ден. Все ми изчезвате. Но, Петре, Искали са да разгледат света на приказките. Все пак са деца. Ти виждал ли си истински джуджета? ей толкова са високи. Ние видяхме и 7-те. И защо трябва да бързаме толкова? Родителите ви се тревожат. Кирил, елате при мен.
Гушнете се до мен. Чули? Трябва да се сгушим. Благодаря ви. И до скоро виждане. Довиждане! Мамо! Марженка, момичето ми. Хонзик, Петър и госпожица Арабела. Това е моята майка. А това е майката на Марженка. За мен е чест. Херманова. За мен е чест, госпожо Херманова. Добър ден. Сигурно искате да се приберете, но там няма никого. Ето, вземете ключовете. А къде са всички? Те... И накрая искам да представя най-голямата творба на Александър Пимпери. Това е скулптурната група, наричана Мъжът, плюнчещ своя пръст и неговите приятели. Гениална творба, в която реализмът на Пимпери достига до такива подробности, като протъркания ръкав или скъсаното копче. Скъпи приятели, такива детайли нямат равни в историята на изкуството. Пълни глупости. На изложба сме. Карл, кажи им, че това не са скулптури. Сега не може. Изкарайте го. Къде тръгваме пак? Не се движи назад. Извинете, татко? Петре, Хонзик Татко! Мамо, това е господин Майер. и господин Грос от телевизия. Приятно ми е. Какво да кажем в заключение? Тези статуи представляват кулминацията в творчеството на Пимпери, защото изглеждат действително като живи. Татко, Какво е станало с него? Ваше Величество, кафето е студено. Карел! Моля ви, върнете се на постаментите, ще ми съсипете цялата концепция. Карел! Верушка, няма нищо, не ме гледай. Ама как? Момент. Арабела. Хора, отново виждам. Човече, за малко да ме смажеш. Имам чувството, че доста неща съсипахме тук, кралю. Ако руините изчезнат до края на годината, ще получите солидна премия. А после друга песен ще запее. Какви са тези туристи? Арабела, пръстенът. Какво става? Татко иска да поправи нещо. Ами, завъртях една града и заводът гръмна. Все още си те бива. Ами и сега? Какво ще кажете? Че очаквам солидна премия. Все още не мога да повярвам, че утре ще бъдеш госпожа Майерова. Да, аз също. Това е чудо. А човек не вярва в чудеса. Но чудеса се случват. У нас ги има всеки ден. А у нас само тогава, когато човек успее да превърне живота си в приказка. Сега знам, че може. А как човек успява да превърне живота си в приказка? Като се влюби. Изглеждате ми познат. Да не сте случайно Румбурак.
Както виждате, аз съм. Хубаво ме зарязахте, избягахте ми. Я вижте. Как Арабела се е върнала? И къде ви е на металото? На метало. Колежке, помогнете ми още веднъж и аз наистина... Знам ви аз. Честна дума. Вашата честна дума. Какво беше това? Кой е там? Няма никой. Противни гарвани. Постоянно ме зяпат. Ханзик, моля те, какви ги говориш? Ако бяхме в приказките, щях да си помисля, че са някакви магиосници. Този, тръгваме. Мърженка ме вика. Да не забравиш, че сватбената церемония е в 10:30. Добро утро. Добро утро. На какво уха е? Гладен съм като вълк. Не ми припомняйте за вълка. Сигурно имате предвид Румбурак. Не се бойте, ще го накажем. Нищо, че е далече. Де да бяхте прав, Ваше Величество. Твърдите, че червената шапчица съществува. Ами да. Дори има луничка, нали? Лунички. Невероятно. А какво ще кажете за къщичката на баба Яга? Там за малко живи да ни опекат. Има и други същества, за които още не се знае. Например, блекота, пекота и мекота. Запишете това. Пекота и мекота. Меко. Коза ли е? Мекота е слуга, а пекота може да си сваля главата. Да, виждал съм го по телевизията. Това естествено може да е... такова... някакъв трик. Имате ли поне някакви снимки? Това е много важно. Нямаме. Другия път ще си вземе фотоапарат. Добре. Кой друг път? Ами, ще отидем пак през ваканцията. Поканиха ни на гости. А и той вече е роднина на принцесата. Ти си роднина на принцеса? Да, наистина. Днес брат ми се жени за нея. Това ти отива най-много. Дано Фантомас да не закъсне. Готови ли сте? Татко, Ксения няма ли да дойде на сватбата ни? Тя все пак ми е сестра. Добре де, хайде. Благодаря. Арабела ви покани на сватбата си, благодарете й. Наистина ли взимаш този нещастник? Да можех да съм на негово място, така нямаше да имам нищо общо с теб. Така ли? Ако пак ще се карате, ще ви напъхам отново в джоба си. Да вървим. Дръпни се! Ама че, сестричка? Да, и аз я опознах. Дори още не съм ти показал. Харесва ли ти? Как да не ми харесва? Това е най-прекрасният пръстен, който съм имала някога. По-бързо, да не закъснеем. Всички са долу и вземи пръстените. Карел, насам, във второто такси. А ние? Идвате ли? Ще подготвим трапезата. Бягай ти. Господин Виго, пръстенът е горе в стаята. Заобиколете, скъпа. Я стига! Невъзпитан благородник. Разлигавен смешник. Така, хайде да готвим.
Нека свидетелите ви да дойдат, ако обичате. Моят е тук. Добър ден. А вашият? Почакайте още минутка. Обеща да дойде. Нямаме много време. Фантомас може би чака в коридора. Извинявай. Извинете, но ще попитам. Майер, къде бяхте през цялото време? В света на приказките. На почивка ли? Не. По-скоро на специализация. В приказките има фантазия. А техниката без това не може. Вижте, извинете, но мисля, че Петър искаше да каже следното. Да използваме приказките, за да вдъхновят техниката и да използваме техниката, за да създава около нас приказен свят. Благодаря. Не случайно сме приятели. Трябва вече да започваме. Ако другият свидетел не е пристигнал... Петре, няма го. И какво да правим? Ще отложите ли церемонията? Няма нужда. Тук съм. Господин Фантомас, здравейте! Здравейте! Идвате в последната секунда. Както обикновено, принцесо. Но защо с толкова усилия? Ще отида за пръстена. Ами за многолистното тесто не въжат фокуси. Трябва да се умеси ръчно. Все пак ще се кача да взема пръстена. Добре, но преди това донесете буркан с краставички. Добре, добре. Ах, ето го. Действайте! Сега е моментът да спрете сватбата. Но как? Как? Какво ще кажете за ето това? Овца и часовник. Госпожице, Арабела Хиацинтова, взимате ли тук присъстващия Петър Майер за свой законен съпруг? Какво значи това? Арабела? Така не можем да продължим. Петре! Качете се догоре, май някъде се щупи стъкло. Какво? Извинете. Ама защо? Сега няма да се оженят. Бързо, на металото и да излитаме. Сигурно тук са го скрили. Сега ще ви превърна в плъхове за винаги. А няма ли да е по-добре в нещо по-практично? По-практично ли? Ами да. При това положение няма сватба. Защо? Моите уважения. Но овца и часовник няма как да съжителстват в брак. Дори и когато се обичат ли? Според гражданския кодекс, това все пак не е гражданин, а часовник. При това не е верен. Петър не е сверен. Стига, няма значение. Не става? Съжалявам много. Остани на мястото си. Довърши веднага церемонията. Обувките ви? Да. Добре. Внимание, идват! Петър, нашият колега Мил, ходеше небрежен и унил, но днес започва нов живот
Надяна гордо брачния хомот. Но какво е това? Сигурно е шега. В негов стил. Пак нещо е забъркал. Ще ни помогнете ли? Това е синът ми, а това снахата. Така. Надявам се да не избягате отново. Не започвам да свиквам. Внимателно, Петре, помогни ни и ти. Арабела, хайде. Влизай в колата. Защо не взехме пръстена? Побързай, детето ми. Какво не им харесваш на сватбите? Виж само колко е забавно, нали? Херманова, човек трябва да внимава с теб. А сега, когато отново си върнахте човешкия вид, позволете с госпожа Херманова да ви поднесем подаръци. Нещо практично. Благодарим. Много сте мили. Нали, съпруго? Да, това е щастието. Нали, съпруже? Този има някакъв проблем. Няма значение. Нали съм техник? Като сме започнали с подаръците, и ние имаме нещо за вас. С звънче започна всичко. Нека с звънче и да свърши. Благодаря. Когато имаш нужда от нещо, звънни. Ще се появи новият ми помощник и ще изпълни всяко ваше желание. А сега заповядайте в трапезарията за наздравица. Заповядайте. Винаги съм искал такова звънче. Появява се проблем, нищо не работи, например бойлера. Моля, заповядайте, звънвам и проблемът е решен. Така, пайда, ти не, бягай. Пайда, покажи се! Пайда, хайде! Да се връщаме. Ще сервират еклерите. Петре, бъди добър с нея. А през ваканцията идвайте с децата. С удоволствие, нали? Чули го? Да. Ваше Величество. Виж, по-добре ми казва и Чичо. Ами добре, Чичо. Може ли да вземем и другите момчета и момичета? Какво означава и другите? Ами целият ни клас. Заедно с учителя. А колко сте всички? Около 30. Аз ще се погрижа за тях. Имате думата ми. Аз съм честен мъж и благородник. Господин Виго, да тръгваме. Така, деца. Ксения? Довиждане. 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 Готов съм, Ваше Величество. А пръстенът у вас ли е? Разбира се. Довиждане. Довиждане и на добър път. Веднага бих тръгнала с тях. И аз. Понякога ще ти пращам по някоя износена рокля. Бъди щастлива. Ксения, теб чакаме. По-живо де. Вземете и сладки за изпът. Кажи ми сега какво мислиш като психиатър. Аз ли? Преди щях да пратя всички в санаториум, но... Сега виждам, че животът е чудо, дори и неразбираемо. И това му е най-хубавото. Прекрасна нощ. Звездите светят само за нас. Не ти ли пречи счупеният прозорец? Щупеното носи щастие. Утре просто ще звъннем със звънчето. Нима ще звънкаш за всяка глупост? Малките грижи също са грижи. А ние не бива да имаме никакви грижи. Ще си живеем като в приказка. Какво има? Елате в банята, бързо! Какво става? Бързо, елате!
Донесете звънчето! Спрете водата! Няма го в стаята. Ехо! Помощ! Моля те, какво направи? Ами, реших да изхвърля този проклет бойлер. После ще звънна и ще получим нов. Не ме гледай така. Тичай за звънчето. Хайде! Аз не мога да го намеря. Спрете водата и го вдигнете от мен. Някъде е изчезнало. Беше в хола. За съжаление, до тук бяхме с приказките. Ето там. Ето там. Да, внимателно, бавно, полекичка. Така. Пускаме го едновременно и пазете ръцете. Ох, маче работа. Най-накрая се отървахме от него. Ела да седнеш до мен. Не се заседявайте, да не настинете. Има роса. Остави ги. Не се тревожи. Ханзик, бързо в леглото. Извинявай, но защо се смееш? Сутринта няма да имаме топла вода. Кое му е смешното? Смея се от радост. Превърнахме се в обикновени хора. Без вълшебства. И това радостно ли е? Ами да. От малка слушам как съм принцеса и грижите са за обикновените хора. Толкова им завиждах за това. Сега и аз ще живея като обикновен човек. И този живот ти харесва? Да, защото ще бъда с теб. А аз теб. Видя ли? Може да се получи по-хубава приказка. Гледахте 13-ти епизод от серийния филм Арабела. Сценаристи Милош Мацурек и Вацлав Ворличек. В главните роли Яна Нагиова, Владимир Длоухи, Вероника Тиблова, Ирджи Лабус, Владимир Меншик и други. Музика Лубош Фишер. Оператор Емил Сиротек. Филмът е обработен от екип на продуцентско направление Чужди програми 2016 година. Преводач Радост Железарова. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор Елеонора Карагьозова. Ролите озвучиха артистите Цветослава Симеонова, Мина Костова, Елисавета Господинова, Стефан Димитриев, Живко Джуранов, Росен Русев.